Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Христо и се занимавам професионално с фризьорство. Живея и работя в Лондон. Това е първото видео, което снимам и в него искам да ви запозная накратко с мен. И във всяко следващо видео, което споделям, ще ви запознавам с всичко свързано с фризьорството, колористика, продукти за коса и тяхното използване, тенденции и стайлинг в стила на косите при жените, както и включвания от модни статистики. Занимавам се професионално с фризьорство от края на 2016, началото на 2017 година. Но допреди това съм бил личен стилист и коафьор на моето семейство. И наистина съвсем малък имам желанието да се занимавам с това. Както казах, присъствал съм в стила на косите при жените в моето семейство. Както в боядисването, така в официалните прически по различни поводи. Това винаги ми е било идеята и мечтата и нещо, с което искам да се занимавам. Не спрях да следвам мечтата си и да вярвам в това, че един ден наистина ще се занимавам с това, което съм искал винаги. След завършване на средното си образование смятах, че ще започна работа и ще изкарам нужния капитал, който ще вложа в това да се превърна в истински фризьор, стилист. Но, разбира се, в Русе трудно бих успял да изкарам необходимите средства, с които да завърша курса, да се снабдя с всичките необходими материали, като сешоари, ножици, четки, всичко каквото е необходимо като аксесуар за един фризьор. След като завърших средното си образование, отидох във Варна за лятна работа, като смятах, че там ще изкарам доста финансови средства, с които да си позволя да запиша курс и най-накрая да започна да работя това, което се занимавам. Да отидох след завършването, след всички изпити, матури и така нататък, заминах на гости при една приятелка във Варна и започнах работа като сервитьор. Разбира се, първата ми заплата не беше това, което очаквах и което си представях. И ако трябва да бъда честен, изобщо не знаех, че е толкова трудно. След пробите ми в Варна да работя като сервитьор и видях, че е доста трудно и че няма да се получи, реших да пробвам в София. Заминах в София, също работих като сервитьор, но там се случиха по-бързо нещата. Успях да събера нужните средства и нужния капитал, който ми е необходим за завършване на курс и за купуване на необходимите материали и продукти и стартира моето обучение. Моето обучение стартира в Академията на стилистка Панов в град София под ръководството на една от най-добрите му стилистки, която всъщност е член на L'Oréal Professional. Временно с обучението ми като фризьор вървеше и стаж в един от салоните на стилистка Панов. Съответно, там вече започна да се завъртва колелото, започнах да имам собствени клиенти, започнах да имам постоянни клиенти, нали, като всеки месец се презаписват. И в един момент усетих, че започна да се получават нещата. Обаче точно тогава излезна възможност, в която аз мога да се преместя в Лондон. И разбира се, като човек, който е чакал от доста време и се е лишавал от доста неща, за да постигне това, което иска, ми отнема време да осмисля нещата и да премисля дали си заслужава да поема риска. 3 години работя в Лондон. Занимавам се основно и само с фризьорство, като работя от вкъщи, където всъщност снимам в момента, снимам в домашното си студио, което ще покажа на по-късен етап, вероятно в отделно видео, и като мобилен фризьор. Това е другата тема, с която искам да ви запозная.
а именно мобилното фризьорство, защото през последните години и най-вече стана актуална и масово използвана по време на COVID-пандемията, защото масово фризьорските салони бяха затворени, а клиентите и хората имаха нужда от услугите на техните фризьори. Сигурен съм, че това ще ви бъде доста интересно, защото голяма част от хората съм чувал, че си коментират това как се случва всичко в домашни условия. Като например как и къде се подстригва и гладисва косата, какви продукти се използват, как се мие косата, както и много други неща и теми, свързани с мобилното фризьорство, ще бъдат публикувани в някои от следващите видеа, които ще направим. Може да харесате и да последвате страниците в социалните ми мрежи, за които ще оставя линкове долу в описанието. А ако все още гледате това видео, значи ви е било интересно и може да натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам ново видео. Благодаря, че ме гледахте и до следващия път!